PD2. И както виждате, точно сега някой ми помага и затова супер много се радвам. Направо ми изпълва душата. Казвам ви го. Отличен опит. Стига тази зарезан си бъде. Ти нещо искаш да ми кажеш. Обръщай се в гроба си. Обръщай се в гроба, бе. Ето така. Скоро се обръщаш в гроба. Стига, Сега, то се ако свали, ще го. Ще го издерви. Ако знаете какво издерви. Направо ще се използва душата, ако знаете как ме издерви то. Направо. Тук си хвърля патронче по него. Направо, заслужавам си. Ама за ето Какво? Стига, стига, мъртъв ли съм пак, Тоест не пак, съм бъркал. Не мъртъв ли съм пак. Какво? Как загубихме, Стига, голята, Ретрих стейдж. То спочи там по най-възможния начин да ни тя престация. Гледай, направо ми изпълна душата, гледай. Толкова са, такви са, мърши, направо. Такви са мърши, че направо, толкова с манират. Само аз съм ботвен. Разим след филм. Аз съм ботвен. Защо полицай? Аз вляза по паня до това. Защо полицай? Здравствуйте при хора, които искат да ви кажа нещо. Пейнат маска. Само стъкна паник бутона. Който някой ще ми цъка ли така паник бутон да го изнасиля? Не искам никой да цъка паник бутон, защото почва да се нервя много при това. Пък няма да харесам нервен. Стига, Кой свари, Ти ли свари, я лягай долу. Къде са тези полицайчета? Казах ти да лягаш долу, бе. Шичики, направо кик, лягай, бе. Пиеш, така хората да направиш. Актьор плюс. Как го отрепах? Нямам да хваля. Те спаси оръжията. Ти ще ме съпраш на... Гледай това спря. Татоното задника. Направо тъй. Точно тъй. То скапа, ако там ще такова мазна марка има. Направо за нищо не става, гледайте. Тук с мрежета с компютъри, направо манирата, как зора манирата. Тук се изнерата тяска компютърката на данните. Знаете ли какъв ми е хубав? Направо ще ви изпълни всичко нагоре. Ако беше долу стар, ще ви изпълни душът. Опа, тук има врата. Сега точно има врата. Юза дрилка. Само една дрилка и тръгва на майната си. Да взимам друга дрилка, тъй че първо да се пазите сериозната сенка. Изгорели са. Така, взех дрилка. Пазима, с кома следвате, бе. Майка. Дай. То се бих ли? Взех кейката. Супер. То се има кейката. Значи всичко е окей. Празнати за кой дръг. Ето.
И направо се зарадвах с тази карта. Така видим полис. Да, има полис. Така там, нашите хора. Не нас. Вас мършите. Тъй. Така. Да гледам малко. Те са били. Малък как сложих кей-картата. Някой друг има ли кей-карта? Ще го гледам труповете. Тъс как да бях бил. Полисче. Тъс не му сме оцеля, аз го опи вече. Ви, миличките ми те. Ви, няма да миличка, те няма бариците не могат да убият тази по-миличка. Те ми са прати на интерес. Ама слад. Да ги мразя таквиз. Направо ми изпълват мадята. Защото са мадя и те са една мадя. Майка ти е, fuck you, полис. Fuck да пусе. Трябва да то спрат мисълта, защото трябва да бъде просто. Кой е гейче? Кой е? Дали ми питах кой е? Защо не ми отговарят? Майчка, дали. Просто. Тя нещо ми са правят на отворение. Кому са праща силене, сега ще оттепя, много силен напал си, пидераз до ушите. Стига се стреля, не искаш трупове. А ти искаш да те убия, ти? Стига заради тия кръвен патрончетка. Стреля се дава се. И откъде по... Майка му, Стреля в хеликоптера с хеликоптера. Майка му, сега ще спални много. Стига, това потича вътре. Стига, те поста. Някой силен да дай. Дрелката пак ли се скапа, майка. Майка дрелка! Мамичката, Стига, по-кротка полис е. То се е така. Ще ги извием пътите. Стига, полиция лазна. Факта полис. Стига, кой го сваля? Атос. Пидер. Това аз да паза. Go things way. Да се ръкъве слад, сериозно не. Как стой среден секс, ти откъде са вземе? Откъде ми са вземе тук? Ти ще ме са вземаш, бе? Педерасче. Ти вземам патрониче. От астромати вземаш 9, ако не са лъжа. Или да, вземате 9. Да, тук ти вземам много 9. И как можаха точно така да фърнат страната? Едето най-полезно нещо да ходим. Как можаха точно в хода да запушат? Направо ми изпълват все. Чакайте, че съм бъгна дясното копче на мишката. Така, някак си не може да оттъртисна. Пидерас, пък какво? Добре, аз съм да си мисля. Как дали го бих произвел?